Здравейте! Идвам от България в най-добрата клиника А+. Искам да ви я предложа като една от най-страхотните клиники. Посрещането е уникално, докторите са уникални, шефовете и медицинските сестри. Абсолютно беше всичко перфектно, всичко е топ. Виждате усмивката ми как е. Възвърнах си това, което винаги съм мечтал с помощта на А+. Най-доброто, една от най-добрите клиники в Истанбул, в Силивре. Очакваме всеки един да звънне, контакти, има всичко долу в страницата. Можете да им се доверите. Те са тук за вас. Поздрави от Томи. Аз съм музикант. Знаете всички. Очакваме всички вашите обаждания. Поздрави!